Здравейте, автоманяци! Днес съм с Даниел. Здрасти, Дани. Здрасти. Днес ще ви представим Audi A4 B6. Доста тунингована, визуално, по мотора. Нека Дани ви разкаже малко повече за нея. Крис, какво да ти разправям? Реших всекидневката да си я правя малко по-способна. По външния вид съм правил малко неща, но съм гледал да държа колата стилна, без да привлича прекалено много окото. Първото нещо, което промених, са за жалост фаровете, защото бяха в окаяно състояние. Оттам нататък съм сложил едни хубави BBS джанти 18-ки, които да са допълнение към големите спирачки от Porsche, които сложихме. Към тях съм сложил и няколко други елемента тук-там от S вариацията на колата и не сме прекалявали. Вече пък по мотора, нали искаш да знаеш за мотора? Точно така. Така. По мотора малко повече модификации са правени. В случая това е един от великите легендарни, някой би ги нарекал, 1.8 турбо двигатели. В случая са променени набор от неща, за да се постигне това, което си искаше от автомобила. За да може да сложим тази турбина, трябваше да подсилим главата, трябваше да подсилим дъното, трябваше да подсилим предавателната линия изцяло, генерацията, абсолютно всичко, което може да се сетиш, да е част от мотора, сме го подобрили. В случая сетъпът е класически вече, но адекватен за нормалното всекидневно каране на автомобил. Турбото е G25-660, пулсар вариация, лагерна турбинка, разбира се, за да има сила в ниските. Оттам натам главата е сменена с голям порт, за да може да диша по-добре. Дъното е с ковани биели бутала, полирано и шлайфано всичко, за да е на ниво. Генерацията е права тръба с вградена клапа. Все пак трябва да сме тихи за полицията, знаем къде живеем. И покрай това, другото, което беше като малко по-голямо предизвикателство, горивната линия. Преправена е изцяло горивната линия с индивидуална високодебитна рейка и отделен горивен регулатор, с помпа от самосвал, дюзи от тир, знаеш, типичните базикни с тези коли. Но иначе всичко останало е държено възможно най-близко до стандартното за колата, така че, както казахме, да не привлича прекалено много внимание. Колата как работи на газ? Благодаря, че попита. Колата, разбира се, че има газ. И колата си работи за всекидневни нужди, прекрасно. Какъв разход ти дава? Аз обичам да си понастъпвам колата повече, но обикновено градско ми дава между 12 и 13 газ. За колко коня говориме? Конете вече са малко странична тайна, но по принцип в нормални състояния колата е около 300 коня. Обаче имам едно тайно копченце, което малко вдига мощността на около 400 коня. Разбира се, говориме на гуми, не на мотор. Да. Замерва ли си от 0 до 100? От 0 до 100 все още не е замервана, за жалост, защото наскоро излезна от поредните модификации, завършващи модификации на колата и предстои. Кажи ми какво си правил по предавателната линия? Предавателната линия трябваше да я подсилиме с нови по-здрави полуоски, отпред и отзад, сменени от всякъде на кардана и на полуоските маншони, гумички и каквото се сетиш. Но основното подобрение по колата е, че съединител е специализиран за мощността. В случая е шпек, не като салама, така се пише просто, но съединител е Stage 4, по принцип го водят до 700 коня надържи. Това е на мотор. Като се счете загубата в предавателната линия, не знам колко става. Помежду другото, да ти покажа нещо малко по-различно, което хората обикновено го отбягват. Но трябва да отидем отзад. Добре. Това, което исках да ти покажа, е в багажник. Внимателно. Така амортисьорите работят. Резервните части или? Резервните части, значи това е Audi. Винаги трябва да има нещо в багажника резервно. В случая имаме резервен съединител. Това е отделно от въпроса, просто е тук сега. Ясно. Иначе това, което исках да ти покажа е ето онази помпичка и казанче там в дъното. Това е така наречената водно-метанолова инжекция. А какво прави? Понеже аз не знам и много от хората, които гледат това видео, няма да знаят. С две думи, това е нещо, което допълнително пръска, както името му го казва, метанол и вода. Допълнително пръска с дюза в двигателя и по този метод добавя допълнително гориво и най-важното охлажда
потока на въздуха към двигателя, което позволява, пак зависи от типа кола, сетъп и всичко, с една такава система, подходящо настроена, можеш да изкараш между 50 и 70 коня на гумите отгоре на колата. Което е супер. Което е голям плюс. Колко пари струва това удоволствие? Това удоволствие струва доста пари, особено за да се направи както трябва, но относително казано, в зависимост какъв клас си вземеш, варират между 1200 до 2000 лева. Говориме всичко заедно с настройката на колата. Бюджетно е за меракли, определено е бюджет. И наистина помага и това, което е хубавото за летно време, държи колата константна. Защото наистина знаеме, летно време малко си попрегряват колите, особено на това приятно слънце днес. Да. Да ни покажеш звукът с клапа и без клапа? Разбира се. Веднага? Да. Добре. Сега сме в колата и сега той ще ни разкаже много неща. Като за начало ще започне с това как е придобил колата. Историята е малко дълга, но накратко. Моята старата кола лекичко претърпя щета, която не можеше да я възстановим и трябваше да вземем нещо ново. Обаче все пак не може да се забавляваме с нея. И изпадна ми тази количка, не беше в добра кондиция за жалост, все още не е перфектна, всичко с времето си. Но лека по лека я възстановяваме, оправяме. Примерно типичният проблем за тези коли е алуминиевото окачване, където всички се оплакват от него. Аз от 2 години и нещо, както имам колата като собственик, след като съм свалил и съм подменил цялото окачване и съм го сменил с хубава марка, не помня точни имена, но цялото окачване отпред и отзад се подмени, барабар с пружини и с амортисьори, колата е най-бах пружини, една идейка по-ниско седи и не съм имал проблеми. Аз все пак тази кола, както се кара всекидневно по леките кратери из София, така и колата има теглич и на стартове леко се влачи по асфалта. Че... Най-малкото е с големи джанти и много по-лесно се разбива на нашите пътища. За жалост, да, това не помага. Иначе за модификациите на колата доста време се чудих, доста хора разпитах за точно как да се процедира с всичко и в крайна сметка се спряхме на този сетъп като приличен всекидневен вариант, както да има сила в високите хубаво до край, така и в ниските колата да е адекватно жива. Добре, а какви проблеми си имал с колата преди да я тунинговаш и след това? По принцип колата има едни типични от марката, така да кажа, проблеми. Примерно подлакътника е счупен. Сменям го 2 пъти, пак се чупи. Жабката, пантичките й се чупат, има едни метални заместители, където се оправили, няма проблем. Най-лошото нещо, което е в колата, за жалост, са копчетата. Това е голям проблем за вагаджиите. Всичките вагаджии стават от копчета, които се търкат постоянно. Да, направо все едно тук да си минал интериора с шкурка 80-ка ще е в по-добра кондиция. Но и това ще се оправи някога. Да, не ти е просто на първи план. Да, иначе другото нещо, което страдат, което имах доста дилема да го оправя, е избирача на скоростите. То е двукомпонентно. Синхронизаторите един път умират и един път самия лостов механизъм се разбива. Накратко опитваш да я вкарваш първо, обаче вкарваш винаги задна и не мога да седиш. Ужасно. Тръгваш на светофара и изведнъж назад оп! Това си е мъчение, човек. Не, това не става, просто и е опасно. И какви са вариантите? Един е ремонт, другия да мериш втора употреба здрава, което е доста трудно. Много трудно се намира, че лично аз се прецаках с една уж здрава кутия. Те са малко специфични тези кутии, защото са малко по-къси, примерно. Това е 190 коневия вариант Пексовата. Има 163 коня по-малкото му братче, обаче кутиите не са пряко съвместими, различни са. Но
между това да направя мелес от два скоростни лоста механизмите, за да оправя механизъма, и самата кутия да я подмена с друга, си от неизвестно време. Ясно. А добре, колко пари струва един такъв проект? Може ли да се направи малко по-бюджетно или си е скъпо като хоби? Колкото излезна на теб? Както и да го погледнеш, за да не отказваме хората от раз, както и да го погледнеш, това си е малко по-скъп спорт. Но зависи колко искаш да си краен. Специално тази кола е нещо малко отиващо малко по-към луксозна тип кола. Да можеш съвсем спокойно да си излезеш на магистралата 160 и 70 на круз контрол и да не те интересува. Но реалистично погледнато, ако искаш да вземеш 1.8 турбо, можеш да вземеш А3, примерно. Те са сравнително по-евтини. И по-леки. Значително по-леки обикновено, много повече като асортимент на пазара, като бройки. Но да го погледнем от по-простата гледна точка. Имаш 1.8 турбо. Искаш да го направиш, примерно границата им на стандартен мотор е 300 коня. Горе-долу, за да направиш грамотно 300 коня, като тук там минаваш малко по късата линия, защото има някои неща, които мога да ги пренебрегнеш. Да. Не е желателно, но можеш. Горе-долу за едни 3000 до 4000 лева можеш да се впишеш там. Пак зависи какво искаш, сила нагоре до прекъсвач или колата да тръгва от ниските рязко. Да. Лично на мен не ми пречи да е малко по-лагава колата, даже честно да си кажа, от икономична гледна точка е по-добре. Защото на магистралата тази кола на газ ми е давала 9. Което е нищо човек за конец и за вървежа, който има. Да, това е на круз контрол на 120 и на газ. В смисъл дребен ми. Обаче все пак чисто нов мотор и други елементи, които помагат. Та, ако искат да са хората по-крайни като мен, с наистина да има колата сила и способност, за жалост просто караш го по стъпките, които трябва да следваш, усилваш всичко, което е взаимно зависимо. Ти не могат просто да хвърлиш ни коне на двигателя и да кажеш готов, колата е 6. Ти трябва да направиш съединител. Обаче направиш съединител, както и да я караш, почват плоските да се разбиват. Все пак ти си отруил конете. Всичко е свързано. Всичко си е верига, няма как. Специално за моя проект, ако не считаме типичните глупости, които трябваше да оправям на колата, само за тунинга, бих казал, че съм добил някъде между 12 и 15. Което не е малко, но за удоволствието, което ти доставя... Както и да го погледнеш, каквото и да правиш, всеки един даден момент, аз мога да си карам спокойно, в следващия момент да бодна една скорост надолу, да си отворя клапата, разбира се, ако няма полиция. Нали знаеш, в смисъл, ако полицията е там, всичко е законно. Ако няма полицията, всичко е позволено. Най-малкото е кола, която харчи наистина малко, когато я караш спокойно, което става и за евридейка и това да си падеш кеф. За евридейка все пак това, което се пренебрегва е, че всяка кола си има собствената нужда като поддръжка. И малко или много трябва да го прецениш точно какво изисква колата да е на едно дори минимално ниво сигурна и оттам натам да го играеш нагоре. Защото все пак този тунинг, каквото и да е, си изисква по-честа смяна на масло, по-честа смяна на накладки, особено с по-големите спирачки отпреда, където ги откраднах от едно Порше. Не му казвай на собственика. Самите консумативи там стават малко по-скъпи, но пак за сметка на това, аз съвсем спокойно мога да направя цялостен основен ремонт с подсилване с всичко на тунинг на двигателя за 4-5 хиляди лева. Което е доста бюджетно. Което за някои хора е много пари, но за други хора не че съм някакъв паралел, просто за това, което получаваш с един двигател капацитет от 5-600 коня, това си е много добра цена. Давам ти за пример тройка дизел на BMW-та, на Audi-тата, които са V-образния дизел от същите години. Само да му смениш верига на онази колата е 1200-400-500 лева. Което... това е само веригата. Да, това е само веригата. Да тръгнеш да правиш каквото и да е друго, малко по-сложничко става и то бързо. Но да, това е вече до предпочитания и изискване. Защото колкото и да го гледаме, това е един миксер. Това е 1.8, в случая вече при мен е 1.9. Но както и да го погледнеш, пак си остава малко литражка и не можеш да излизаш от нея на 1500 оборота, да й настъпиш газта и тя да излети. Да. Добре, да ми разкажеш за тези копчета долу, които ми показа. Тези копчета долу, където ги наричаш, това е контролерът на воднометановата инжекция.
Обясних на 2 на 3 как работи водно-метаноловата, но начина и на работа е спрямо нуждата за дадения автомобил. Ти като си забъркаш с места този водно-метанол, ти бъркаш даден процент метанол с даден процент дестилирана вода. И вече оттам натам, зависимо с какъв процент ползваш, може да имаш повече метанол, което е на практика горивото, или повече вода, което е на практика охлаждането. И оттам натам настройваш го спрямо нуждите на колата и как искаш да се държи, какво искаш да ти помага, да ти дава гориво или да ти охлажда повече. И съответно с този контролер имаш 2 връчици, които го донастройваш. Или в дадени ситуации външна температура или просто ситуация в дадения момент можеш да ги контролираш, което е кога тръгва да пръска дюзата, колко пръска дюзата и кога спира да пръска дюзата. Защото аз мога да я направя на... Тя се командва с налягане. А ти сам ли си ги настройваш или ходиш някъде да ти я настроят? За жалост не съм стигнал до толкова все още. Да, ще виждате. Ще е много удобно, ще е наистина. Но имам набор от хора вече в сферата с тунинга от известно време. Имам много хора, които ми помагат и им карам колите, и ги настройват и правят каквото трябва да направят, за да стане колата надежна и здрава. И силна. Така че на практика това е. Контролера, как се вика, в повечето случаи го настройваш на една позиция и той си работи. В случая сега гледаме външната температура, на таблото ми пише 33 градуса, защото се движиме по-добре. Но, примерно, ако е 35 градуса, водно-метаноловата ще работи. Но ако е по-ниска външната температура, понеже е закачен един датчик за нея за температурата, на входната температура на колата. Да, доста умно е направено. Да, и то си казва, мога да пръснеш, ама не си нужда. Няма нужда, да. Да, на практика хубаво да го имаш, обаче там вече при нужда се ползва. Добре, а какъв опит си имал с майстори? Понеже когато почваш да си тунинговаш колата и нямаш никакъв опит, нито и толкова знания, трябва да се довериш на някакви майстори. Това е трудна тема вече. Нали знаеш, всичките майстори се оплакват от клиентите си, всички клиенти се оплакват от майсторите си в България. Да. Има много майстори в България, където са наистина много добри. Но добрият майстор изисква парици. Нормално, в смисъл той цени труда и знанията. Той, за да изгради тези знания и този метод на работа и този инструмент, който ползва, си изисква време, си изискват пари, си изисква много. И съответно си струва след това, като си закараш колата там и той ти я направи за половин час, не ти да застанеш зад блока с крикчето и ключенцето десетка с 17-20 часа да се... Нормално, оправдано е, смисъл цена за качество. Така е, но това, че един майстор взима много, не означава, че един майстор е много добър. Има го и това. По-скоро бих казал за хората, които биха искали да се занимават с тази сфера, внимателно да разпитат, внимателно да разберат, разбира се, в тяхна околност или като цяло за майстори, които могат да им свършат работа за това, което те изискват. Защото, примерно, едните от майсторите, където са дружки, са SSG-то. Марто и Илко. И една дружка да работи там един Кирето. Той имаше една много бърза жълта S-тройка. Но това е друг на въпрос. Те могат да направят както кола от 200 коня да я направят на 300 коня, така могат да направят кола от 200 коня на 1000 коня. Но разбира се, това си коства парите. Със сигурност. Бих казал просто да се подсигурят, да разпитат внимателно, да знаят точно какво искат, не да направят примерно една настройка или Stage 1, Stage 2, както се казва, и след това да кажат: не, ама аз исках още. Аз исках още. Не става така, аз исках още. Това е основното. Вече оттам натам за самото тунинговане бих казал, че предварително, като знае вече какво иска, да разучи кои части са му основни и му трябват, за да може да си ги набави. И оттам натам, как се вика, колата влиза за 2 седмици в сервиза. Като излезе от сервиза, ако не е ребилдван мотора, отива директно на настройка. Ако се ребилдва мотора, се разработва там 2000 км, 3000 км, да е сигурен, че всичко е окей. И след това отива на настройка, като хората. Малко е плаваща линията. Да. Добре, разкажи ми тогава малко по-подробно какво точно си правил по мотора. Понеже видях доста интересни неща по мотора.
Направим впечатление, че си с съвсем други бобини. Червени. Или, както един колега казва, розови. Да. Значи, по принцип, в подробност, мотора по принцип е 1.8 турбо BEX вариацията. BEX вариацията е електрически обтегач, малък порт, 19 мм бутален порт. Коленовия вал мисля, че бяха ковани. В случая моя със сигурност е кован фабрично. Има някои, които са ляти. Както и да е. Този двигател, за да може да постигне това, което искам да постигне, всичко по блока е полирано, шлайфано, в случая разпробито. Буталото по принцип е 81 мм дупки, 81 мм широко. Това, което ние сме направили, е да го разпробием на 82, защото имаше едни леки разсейки, които не бяха хубави за сила. И сложихме на Висико тунинг бутала с малко по-ниска компресия, да може да играем на по-високо налягане спокойно колата. Взехме глава от 1.8 турбо AEB, или в случая на B5 вариацията. По-големия порт помага за въздухопотока в по-високите обороти и като цяло с големите турбини помага. Обаче запазихме електрическия обтегач. Той електрически обтегач е като променливо VVTi, така да го кажем. Помага с авансите, ги контролира по-детално и може да подпомогне на колата в ниските обороти да даде повече аванс, отколкото нормално. И вече оттам натам всичко останало, биели, лагери. Казах за буталата, че са подменени, клапаните са изцяло подменени, пружините релки са подменени. Твърди изпускателни клапани, защото това е типично. Някой като си прави лънч контроли да пляка, да пука и после вика, бе, падна ми клапан в цилиндъра. Да, това е често срещано в сферата. И като цяло това е подготвено в двигателя, а вече около него, както казваш, бобините розовите. Да, точно. Бобините са от R8 в случая. Те не са баш от R8, не съм отишъл в квартала, богатия квартал да му краднат някоя русмица бобините. Взел съм подобна вариация, обаче са си по-силни бобини, така да го кажем. В по-високи обороти, в по-големи изисквания от двигателя могат да пуснат повече ток, така да се каже. По-стабилен им е тока в високи нужди. По-студени свещи са сложени, дюзите са 1000 кубикови на 3 баров регулатор. Това, което е по-различното, оригинално тази кола има горимен регулатор отзаде при резервара в филтър, което е глупаво. Фабрично е по-лесно, обаче е глупаво, защото това е един друг проблем, който имат тези коли. Ако не вземеш оригинален филтър, дукаш супата. Както и да е. Промени се това и се направи на рециркулираща линия. Демек, преди филтъра разтоварва излишното налягане отзаде при него си през резервара, а сега в момента налягането си отива отпред до рейката в отделния горивен регулатор, който имаме, минава си изцяло през рейката както си трябва и след това, като цялото налягане присъства там, се връща излишното в резервар. Така си сигурен, че дебита, който предоставя помпата, винаги е там. Което е супер. Което е нужно да си не толкова за количеството гориво, просто за сигурността на горивото в високите обороти. Да не ти казвам колко хора знам, където са си стапали двигатели от неподходящо подаване на гориво или неподходящи. Прекалено много или прекалено малко? То и така не е хубаво. Прекалено многото на бензина ще оцелее до известно време. Ако е много, ще го убие. Да. Но дори малко да е горивото, топи и буталата. Ясно. И не е хубаво. И други неща са правени, като съединител, където специално го поръчвах, че да е... Stage 4? Да, Stage 4 се води на шпек, не салама. Но специално го подбрах него, за да е както мек педал на съединител, така и способен самия съединител. Което за хората, които знаят, че там е по-сложничко и няма изпадам в много подробности, няма как да имаш толкова мек съединител с здраво държащ съединител. Подбрал съм го. Не напразно съединител сам по себе си беше 2500 лева. Сериозна сума? Да, болеше ме. Карах 2 месеца на кракери. Вода, нямаше пари за вода. Фотосинтезата беше затруднена. Кажи ми за интериора на колата и какво се прави отвътре? За интериора на колата това е една от
лошите истории на колата, за жалост, ще излъжа за породата куче, даже няма и да го споменавам, да не се излагам толкова, обаче от онези тип кучета, които са колкото човек. Големичките. Стария собственик на колата е имал такова куче и меко казано, задните седалки и корите отзаде бяха унищожени. Това е била някоя каракачанка сигурно. Не знам честно казвам какво е, само на снимка съм го виждал кучето. Човека не беше нужно да се навежда много, че да го прегърне. Така, тази мечка... Да, едно огромно мече. Да, един добитък. За жалост беше унищожил на практика багажника. Предишният собственик е пушил от време на време, но е пушил достатъчно, че на тавана да се отбележи. Затова Алкантара направих. Да, Алкантарата е много яка, може да веднага ми направи впечатление. Специално я поръчах на едно момче от Варна, където я прави. Доста добре се справи. Някои неща са малко по-така, но за това, което платихме, е добре. По принцип, този таван ми цитираха между 400 и 500 лева да ми го направят с колонките, с всичко. С хубавата Алкантара момчето ми го направи на 280 лева. Супер! Като за цена, качество е добре. Много съм доволен. Винаги има едно но ното си е за мене. Всеки си преценява. Това е нещо, което винаги някой, когато се качи в колата и видя Алкантарата и така се започва да си пипа, както и аз. Да, и след това после ела с четката я търкай. Да, нормално, но да, помага със сигурност. Стила на колата подменя много. По-комфортно я прави. Волана гледам си го претапицирал. Волана ми се наложи, защото тук вече аз съм си виновен. По принцип волана не беше в много добра кондиция, но аз мазен, мръсен, по инерция влизам и си фащам волана така и после след 2 дена почистих го, но след 2 дена волана почна като го стиснеш да прави. И ужасно беше. Даде го пак на едно приятелче на приятелче, нали, имам много познати. Да. Както и да е. И той професионално волани прави и поисках да е практически като оригиналния, обаче с една лентичка горе. В случая съм си сложил. Много отваря. Да, помага. Естествена кожа ли? Разбира се. Супер. Буквално кожата, която е ползвана, е същата като оригиналната. И шевовете са много яки, както и гледам. Шевовете са направени, аз изисках не обикновен конец, а тефонов конец. Демек няма скъсване. Възможно най-доброто. От всичкото най-хубаво. Гледаме колкото позволява бюджет. Да. Иначе оправяхме също физ дисплея, защото колата е малко има си круз контрол, има си цветен физ, има си мултимедията, има си посе музиката. Единственото, което няма като повече екстри, ще бидаха и подгрева на задните седалки. Има на предните, което на мен ми е добре, децата могат да студуват. Но гледах тук-там малко да пооправя. Бившият собственик много е обичал да пие кафе и беше разлял всичко тук на конзолата вътре. Всичко беше в кафе, трябваше да разглабям на чиста. Просто занемарена си беше колата и това, което по принцип не беше хубаво, че е седяла 2 години на едно място и човека е имал проблеми, разбирам го, но това, което бива много автомобила е седенето на едно място. Но да. Добре, какъв съвет би дал на тези момчета, които ще си купат тунингуван автомобил? Вече готов. Какво да гледат? С какво да внимават? И като цяло, в зависимост до какво ниво тунинг, но говорих за тази тип кола, нещо, което е доста силно модифицирано. Първото и основното нещо е колата трябва да върви. Нали, тунингована кола очевидно трябва да върви, но всяка една гледна точка на вървенето. Като настъпиш колата, как реагира, дали се замисля, като колата вече е в движение, да ускорява, дали прихлъцва, дали върви равно, дали нещо насича в работата си, докато работи. Защото колкото и да е, като я модифицираш, празният ход, примерно, не е баш идеален. В смисъл, малко си поиграват оборотите обикновено. Това е от големите дюзи, примерно. Но вече оттам натам, ако някой си купува модифицирана кола, бих казал да разгледат други модифицирани коли. Или ако имат възможността да видят модифицирана кола, която е подобна, обаче наистина добре направена, и да гледат отделните елементи. Дали има течна масло някъде, което е очевидно, обаче откъде тече, как тече, фитингите как са направени. Примерно, на мен ми казаха, че тази горивна система, която правя, е некачествена. В следващия момент им показвам списъка с фитинги на крайници, които ми струват около 800 лева. За, как се вика, едни 10 фитинга е смешно и маркучи, нали? И те казват, не, защо си давал толкова много пари за тази система? Викам, за да е здраво.
за да не ми изпусне маркуче да се запалим, нали? Определено. Не, очевидно. Просто гледат малко повече детайлите. Ако собственика на този модифициран автомобил е склонен да получи, да предаде информация как е правено, какво е правено, защо е правено. Но, за жалост, винаги остава едната гледна точка, че не знаеш точно защо я продава. Аз лично се чуда дали да си давам количката. Ако решиш да я продаваш и пуснеш обява тези дни, ще го я добавя във видеото. Някой може да разгледа обявата и да я види на живо. Ще стане скъпо видеото, демек. Не, видеото знаеш, че няма да е скъпо, става без пари. Реално е реклама на теб и на колата. Да, и на Best Auto, не забравяй. Best Auto. Яков Best за 6,44%, дори на намалените продукти. Добре, че ароматизаторчето от него, иначе шехме умрем тук лето. Просто да гледат детайлите хората, да внимават, да се подсигурят, че спирачките са в добра кондиция. За да имаш бърза кола, трябва да имаш и добри спирачки. Това е задължително, човек. В смисъл, сигурността трябва да е на 100%. Не трябва да се прави компромис с тях изобщо. Точно. Но иначе, аз да попитам друго нещо. Все пак си в колата и си ми под ръка. Да ти покажа ли колата как върви? Да, но искам два варианта. Един път с клапата и един път без, за да направим разлика как се чува отвътре, когато раздаеш газ. В случая, аз да си кажа, клапата, за да е по-тихичка, така че да не ме спират всеки 2 минути, съм е направил да не може да се ползва пълната мощност на колата. И аз обикновено не я настъпвам на затворена клапа толкова. Ще я настъпа до 4000 оборота. Добре. Така да я усетиш как се движи за сравнението. И след това ще отворим клапата, където е напред права тръба отпред до отзаде на 76. Класика. Класика в жанра. Как не? И тогава вече ти ще кажеш как е по-добре. Супер. Добре, ще го играеме. Чакай да видим. Все пак да не пречим на хората. Айде, ще играеме трета, малко по-бавничко. Ето, това ти е трета. Много приятно върви, човек. И звука на турбото е брутален. Звука много си го подбирах. Човек, уникален. Аз да добавя едно нещо, което не споделихме. Тук в жабчицата имаш LD Performance Boost контролер. И аз го ползвам, за да имам високо и ниско налягане. Един път колата на 1 бар и 2, един път е на 1,7. Но, ето сега сме го включили вече на High, което е 1,7. Взимаме си бутончето. Да, за времена се промени. Предполагам, че се чува. Така, и ето пак същото нещо правим с трета. Кефа. Разбира се, правиш си кефа много лесно с колата. За жалост колата си е тежка, сама по себе си е Томи 7, като аз влеза лично вътре, става към това. Стигаме. Базика на страна. Тежка си е колата, не мога да се очаква нещо супер много движение от нея, но много често хората са впечатлени от движението на този тип, с така наречения слипър. Интересно ми е, когато си на магистрала и някоя по-скъпа и по-мощна кола те натиска в лявата лента, дали остават разочаровани? По принцип една история имам с едно Porsche Cayenne Turbo, джипчетата, знаеш? Да. Не знам колко бяха оригинално, 600 и нещо коня мисля. Нямам идея. Не помня и аз, честно казвам, но тези малко по-хубавите, които мисля, че бяха над 600 коня. На един от тунелите, не помня точно който тунел беше, ама така карам си в тунела с 100 в лява лента, което по принцип трябва да караш 80, нали? Ама круз контрол съм си го сложил. Честно да си кажа, мързеше ме да го променям. И Поршето ме настига. Аз викам, добре, ще се преместа. Премествам се и Поршето ме подминава и собственика на колата на Поршето малко така даде едни знаци, които не са подходящи в повечето случаи. Така да кажа. Не знам защо, предполагам съм му пречил поради някаква причина, считайки, че ме подмина с немалка скорост. Но това лично на мен не ми харесва, защото етиката на шофиране е много важна за мен.
Както мога да имаш бърза кола и да караш като идиот, така мога да имаш и бавна кола и да караш съвсем грамотно. И обратното. Но това настрани, излизайки от тунела, трета, втора, четвърта, за жалост след 260 той ми избяга. Горе-долу бяхме наравно, обаче след 260 той ми избяга, просто защото нямам повече обороти и скорости, за да дигна повече. Правилно нямаш шеста. Не, шеста имаш, нямаш седма. Аз имам шеста, нямам седма. Те нямат седма, но шеста на 7200 оборота от нея толкова. Просто е по-къса. Представила се много добре колата. Да. Не го правете това нещо, 260 много висока скорост. Не го препоръчваме изобщо. Ако го правите, подсигурете се, че няма полиция. Не само, не го правете. Колата ми е подготвена за тази работа, гумите са ми с Y за 300 скорост, специално съм си ги взимал. Мога да вдигам тази скорост, защото съм сигурен, че колата първо ще може да спре и второ е стабилна за тази скорост. Което е най-важното. Да, което хората много често пренебрегват гумите. Специално съм си взимал тези гуми, те са на Тойо. Може би някои хора ги знаят трите осмици, които са полусликовете. Мислех си такива да взема, но в крайна сметка се спрях на едни малко по-нисък клас, но пак много способни гуми. И съм много доволен, честно казано, от тях, както и на дъжд, така и на хладничко, така и на слънце, така и на пясък, на чакъл. Няма ядове колата. Браво! Също така да кажа нещо, което ми направи впечатление тези дни, докато се разхождах, видях до една кофа изхвърлени гуми, но бяха нарязани. Защо бяха нарязани? Според мен най-вероятно са нарязани, за да не ги вземе някой, понеже са стар дот, не стават за пътя и да си ги сложи на колата. Понеже има много такива случаи, когато има хора виждат гуми на кофите, има грайфер, в същото време дота е супер стар, каучка е на кокъл, не стават за пътищата, някой ги харесва, слага си ги на колата, не може да спре, удря се някъде. После точно. Пътя му виноват. Буквално. Пътя не помага, но да. Но, искам да чуеш сега. Оп. Така. Добре. Да. Чакай, че бутнахме там малко. Сега може би се чува малко по-добре. Да, това е... Чува се определено. Вече още повече. Чакай, че ще оглушем. Бутнах ли камерката малко, съжалявам. Малко да, но е добре. Да, в смисъл колата спокойно може да си караш с 160-70. Малко е шумничка на отворена клапа, ама... Да, за отворена клапа е шумничка. Софийските пътища. Да, определено с тези джанти се усещат. По-големички са, но с тези... гуми, нископрофилни, още повече се усещат. Не са чак толкова нископрофилни гумите, но в случая заради спирачките, които сложих от Porsche Cayenne 6 брутални 245 мм или както ги водят 18Z, ми се наложи да отида на 18, просто за да събера всичко там. Да, той иначе няма как да влезе човек. Да, няма как. По принцип, честно да си кажа, доста добре застана колата като визия. Отвън е... Едни спейсърчета сложих отпред и отзаде, отпред на 10 мм спейсър, отзаде на 15 мм. Стойката много хубаво прибира в калничките. Бих казал, че добре се получи. Много ми харесва и емблемата ти отзад, дето пише Turbo, реално тя от Porsche. Да, точно така. Много яко изглежда човек и супер много и отива на колата. Седи и така... Интересно е. Придобива стила, който подчертава това, което съм направил. Да. Така да го кажа. Предишният собственик, понеже оправях задния капак, предишният собственик беше сложил също турбоемблема, обаче я сложил преди много време с некачествено лепило и аз като я свалих, се чудих дали да сложа Audi емблемата, обаче нямаше как, защото стария капак беше отбелязано изгоряло турбото. Да, и по-добре. Да. Можеше да си карам и без емблемата, да се вижда турбо. Да, но наистина готино е така, определено много това да визитам. Добавя стил, както сложих и S4 лайсните на вратите, RS4 лайсните, които ми изпаднаха без да искам на праговете. Малките неща набъбват лека по лека. Те малките. С това видео започвам поредица, в която ще каня собственици на автомобили, които са тунинговани или малко по-интересни. Те ще покажат автомобила си, ще разкажат за него, ще дадат насоки.
и доста интересни съвети, както Дани. Благодарим. Ще се оплакват от колите си? Със сигурност, но могат да ви дадат съвети. Ако ви е харесало това видео, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и ако ви се наложи да пазарувате от Best Auto, Яков Best за 6,44%, дори на намалените продукти, така го използвате, подкрепете мен и канала. За другата ми кола, кога ще го правим? За другата кола, кога ще го правим? Да, има и една много яка на тройка, също така и тя е напомпана. Скоро очаквайте и нея. А сега отиваме да позаредим малко, защото с това каране леко свърши горивото. 100 октана. 100 октана.